Ние сега ще си поговорим за една друга мечта. Мечта за дете. С всяко произнасяне, аз съм убедена на тази дума, тя звучи различно. За съжаление, тази мечта не винаги е лесно осъществима. И в по-голям процент от случаите става въпрос за репродуктивен проблем. Моторът на събитието Ревю с кауза е Евелина Рускова, икономист по образование, но животът я поставя на път, който я насочва да помага на хората. Тя е тук при нас. Здравей, добре дошла. Здравейте. Здравей, добре дошла. Разкажи ни, моля ти се, каква е мисията на фондация Мечта за дете? Както вие казахте, фондация Мечта за дете помага наистина на двойките с репродуктивни проблеми. И тази кауза, която я подхванахме с Академията за мода, заедно с професор Стойков, е да направим едно благотворително ревю с кауза, т.е. канейки всички български дизайнери да дефилират със своите туалети и да подпомогнат каузата национална кампания Роди дете в България. Имате ли статистика колко са жените в България, с този проблем, които имат репродуктивни проблеми? Може би някъде около 100 хиляди, да. 100 хиляди, да, приблизително, да. А само финансова ли е помощта? Защото... Не. Ние сме правили друг път такива разговори в студиото и наистина се оказва, че финансовата част е, да речем, 50% от тази мечта, от изпълнението ѝ. Не само финансова, най-вече психологическа, тъй като аз съм жена, минала по този път и знам, че е много важно и... Как да ви кажа, когато жената има такъв проблем, някой трябва да е до нея, някой трябва да я подкрепя, някой, който да й даде ръка и да я поведе по пътя, по който е. Защото наистина това е един... Аз все още, когато говоря за тази кауза и за това, което се връщам годините назад и за това, което аз съм изживяла. И естествено, преживявам и болката, и трагедията на всички жени, които преминават по този път. И за тежки пъти, особено има наистина двойки, които с години се борят с това. Много, да. Други наистина щастливи, такива, които още от първата инвитро процедура могат да бъдат щастливи с новината, че ще имат детенце. Но тези, които преминават тези години, в които, нали, очакването е непрекъснато, към тях предполагаме насочена тази помощ. Точно така. Точно така, защото има жени, които минават по тази процедура не един път, а няколко пъти. И затова ние целиме да им дадем тази не само материална помощ, тази подкрепа и най-вече да насърчиме и да помогнем и да кажем, че не трябва да отлагаме това във времето, а по някакъв начин да правим по-рано някаква профилактика на своето репродуктивно здраве, да ни отлагаме майчинството и... Примерът, който ще дадем, е именно това, че кариерата е възможна заедно с майчинството. И аз благодаря и искам да изкажа лично на вас своята благодарност, че ще се включите в това благотворително ревю и ще бъдете пример като майка и като жена, която успешно съчетавате майчинството с кариерата, защото това е мисия, която е възможна и смятам, че напротив, когато майката работи, когато майката има кариера, тя напротив може още повече да е стимулирана с това, че има за кого да се грижи и по този начин да бъде двигател, а не няма нищо страшно в това. Предполагам, че от така вашата лична история създавате фондацията Мечта за дете. При вас колко дълга беше борбата? 10 години. 10 години беше. Имаше ли моменти, в които в крайна сметка решихте, че трябва да се откажете? Може би не е това пътят? Минавало ми е през ума, да, точно така. Мисли всякакви са минавали, но желанието най-вече, мечтата, това да се събуждаш с тази мечта, да лягаш с тази мечта, не ме е оставила през тези години. И слава на Бога, да благодаря, че съм щастлива майка на две прекрасни близначки, които вече са доста големи, на 12 години. И заради това създадах тази фондация, за да помагам на другите, за да помагам на другите жени. Добре, не при всяка двойка е възможно чрез процедура да се случи. Просто такъв е случая, но пък винаги имат някаква алтернатива, ако може това, разбира се, да се приеме като такава. Осиновяването, например, на дете. Но до каква... Да. Това също е част от мечтата да имаш дете, нали? Абсолютно. И аз съм минавала през... тази мисъл и тя изобщо не е седяла на заден план, напротив, тя е била на преден план, защото да си майка, това няма никакво значение дали ти раждаш това дете или го отглеждаш, ти си майка на това дете, ти го възпитаваш, ти му даваш всичко от себе си, така че няма никакво значение за това дали
ще бъдеш ти биологичния родител или не. Така че ние всички, и аз така апелирам към всички жени, които се сблъскват с репродуктивните си проблеми, когато те имат мечта, нека да я сбъдват, независимо по кой начин я сбъдват. Предполагам, че ще ми кажете нещо и за страха, защото като че ли той е така ръководещ, преди да се започне, преди да се предприеме първата стъпка при повечето двойки, като че ли не искат да се сблъскат с това, което може да им каже лекарят към тях, какви биха били вашите съвети? Да, страхът е нещо много водещо и той е навсякъде около нас, по всякакъв начин. Много е, така, как да кажа, не се страхувайте, момичета. Нали? Това е една фраза, която е клише. Просто да се доверят на партньора до себе си, на близките до себе си, да следват душата си и сърцето си и да знаят, че тръгвайки по тази мисия и тръгвайки по този път, трябва да се водят единствено от това, че те ще станат майки, независимо по кой начин. Естествено, хубаво е да потърсят и психологическа помощ. Аз съм стигала до тази... Аз ще кажа, тук е хубаво, че все пак има и такива хора като вас, които наистина, минавайки по този път, вие може да дадете много ценни съвети на тези двойки, не само на бъдещите майки. Така че това е важно. Просто да се обръщат към такива хора като вас, да се обръщат към специалисти, които биха могли да започнат борбата заедно с тях. Точно така. Вече мисля, че в страната ни има достатъчно добри специалисти, не само репродуктивни, но също така и психологическа помощ могат да получат. Има много такива фондации, сдружения, които са насреща и които могат да им окажат подкрепа по нелесния път, по който тръгват. Понеже казахме, че инициативата е ревю с кауза, кои български дизайнери все пак очакваме да се включат? Кога ще бъде? Да, дизайнери, които са носители на Златната игла. Това е Албена Александрова, това е София Борисова, това е Теодора Спасова. Така че изключително много спечелили са спечелили Златна игла. На коя дата ще бъде ревюто? Датата ще бъде 13 април, в навечерието на пролетта сме. Навън живота разцъфва, така че и дай Бог да се раждат все повече и повече нови животи. Дай Боже, благодарим много.